Запазете това видео и го споделете с приятели, защото днес е грандиозен ден за съвременната първа помощ в България. Днес в Народното събрание беше взето решение, което може да промени живота абсолютно на хиляди хора. На второ четене бяха одобрени промените в Закона за здравето, които са свързани с първата помощ и автоматичните външни дефибрилатори. Разбира се, все още очакваме публикуването на официалния текст, но посоката е ясна и е абсолютно историческа. Новите разпоредби предвиждат поставянето на автоматични външни дефибрилатори на ключови места в цялата страна, които да са достъпни за всеки един гражданин при спешен случай. Устройството се използва лесно и е единственият ефективен метод в случай на внезапен сърдечен арест. Защо това е важно? Важно е, защото в подобна ситуация всяка минута е решаваща. Научните данни показват, че при спиране на сърцето всяка една минута забавяне намалява шансовете за оцеляване с около 10%. Затова и наличието на автоматичните външни дефибрилатори наблизо буквално спасява животи. Това наистина е една огромна стъпка напред в общественото здраве. Благодарности към всички, които подкрепиха промяната и направиха възможно нейното приемане. И не на последно място, истински повод за радост, защото това решение ще спасява животи в реални ситуации, а не само на хартия.